По инициатива на литературен клуб Орфей при Народно читалище Свети преподобни Паисий Хилендарски, тази година в Асеновград гостува поетесата Надежда Бонева. Срещата с Надежда Бонева се състоява в градската библиотека на Асеновград. Надежда Бонева е добре позната в България, Пловдив, Шумен, Варна и разбира се в Радомир, откъдето тръгва по пътя на литературата. Първо като научен изследовател и преподавател в Шуменския университет, а после и като поет, преводач и писател. С такава популярност се ползва Надежда Бонева. Поетесата от дълги години живее и твори също и в Италия, където се радва на признание като италианска поетеса. Публикувана е в редица антологии на съвременната италианска литература и е лауреат на много поетични конкурси. Силно емоционална и честна като личност, тя се отнася много сериозно и отговорно към литературните си занимания. Особено се вълнува при срещите с читателите си тук в България и в Италия. В Италия се среща и с много интелектуалци, учени и университетски преподаватели. Пише и превежда на български и италиански език. Добре дошла в Асеновград. Аз този град вече много го обича и се чувствам доста добре. Как приехте поканата да ви се направи тук в Асеновград творческа вечер? Много приятно ми беше, затова защото имам тук приятели, познавам хора, които обичат поезията, които са много сериозни, много почтени, с много силно развито чувство за отговорност и наистина ми беше приятно да дойда. Вече бях идвала при представяне на една антология, която издаде литературно студио "Младост", така че ми беше позната, до болка позната атмосферата в този град и особено на хората, които се занимават, които обичат поезията и които организират такива хубави неща. Онази вечер беше една много хубава вечер, но тази в личен ваш план ще бъде, предполагам, прекрасна, защото тя е насочена единствено към вас самата. Кажете ни, как се случва при вас писането на поезия? Аз с поезия многото отдавна се занимавам, само че беше много спорадично. Затова, защото имах други интереси. Дълго време бях преподавател по антична и западноевропейска литература и се занимавах и с научно-изследователска дейност. Така че не ми оставаше много време за преводи и мои лични поетични творби. От 1989 година активно се занимавам и то в момент тогава, когато съм далеч от България, тогава, когато ме боли сърцето, тогава, когато ми е много тъжно, защото съм загубила някой близък приятел. И колкото и парадоксално да звучи, в поезията намирах лек от тази болка, която беше много силна. Всъщност аз не пиша, когато съм щастлива. Това като че ли е прието за голяма част от творците. Трябва да имат носталгия по нещо, да са изпаднали в така наречената емоционална дупка и като че ли тогава така наречената пък муза от някъде се явява. Ами тя ме завладя, когато бях в Щатите. Тогава, когато България ми липсваше много, липсваха ми близките, липсваха ми приятелите. И тогава възникна замисъл да напиша първата стихосбирка "Страхът от самотата на щурците". И след това вече, като че ли се отприщи тази поетична вълна, която не ме спохожда. Винаги не искам да ме спохожда за това, защото човек трябва да пише само тогава, когато има вдъхновение, тогава, когато иска да пише, тогава, когато поетичната дума, поетичният образ, чувство извира от сърцето, идва от сърцето. Иначе не е поезия. Колко книги имате издадени? Имам 3 стихосбирки на български език и 2 на италиански език. И една книга, която смятам, че е роман,
Затова, защото има много жанрови характеристики, които са свързани с романовата форма, макар че аз смятам, че е своеобразна тази книга, затова защото не се вмества в класическите термини за роман. Излиза извън клишето роман. Така, има нещо по-оригинално, по-интересно, така мисля аз. Сега читателите ще решат дали имам право или не, че се отделя, отдалечава се от традиционния класически роман. Това са книгите. Аз не съм много продуктивна и не искам да бъда продуктивна. Важното е да са стойностни. Да. Не количеството, а качеството винаги. Това е по-важно, наистина. Вие споменахте, че имате 2 стихосбирки, преведени на италиански език. Как се приемат в чужбина стиховите ви? Аз съм ги написала на италиански език. Даже стихосбирката "Любовен дует" я написах най-напред на италиански език и след това трябваше да я преведа на български език. И се получи нещо много интересно. Имаше стихотворения, които звучаха много по-добре в италианския вариант, отколкото в българския вариант и обратно. Но беше много хубаво за мен. Така, нещо, което ми достави наистина удовлетворение, затова, защото аз не очаквах, не бях много сигурна. Всъщност написах, това е любовна лирика, има много интересна структура. Тази стихосбирка, това са 2 стихотворения, съдържат 2 гласа. Един мъжки глас и един женски глас. Всъщност мъжкият глас провокира женски глас. 2 стихотворения на една страница. Така. Нещо много оригинално. Нашия език, български, е много мелодичен, но италиански език също има много голяма мелодика в себе си. Ами той предложи, Йордан Кожухаров предложи днес на представянето на стихосбирката "Нежността на утрото" да прочета едно стихотворение на италиански език и след това той да го прочете на български, за да се разбере разликата. Всъщност има разлика, затова, защото 2 езика са различни. Как звучи едно и също стихотворение на италиански език и на български език. Ще очакваме с нетърпение да чуем тази вечер това, което сте подготвили. Да, благодаря ви. Дано да мине. Работите ли върху нещо конкретно? В момента пиша нови стихотворения, даже някои от тях ще прочета накрая, които смятам да влезат в едно допълнено издание на "Нежността на утрото". Друго не. Какво да ви пожелаем, освен здраве, освен творчески подем и тези неща, които сте си ги замислили, да бъдат увенчани с един прекрасен край? Много ви благодаря за пожеланията, за това, че сте тук и за това, че давате възможност да се развива в културен план един много хубав малък град, какъвто е Асеновград. Надежда Бонева е доктор по филология и автор на научна монография "Константин Величков и италианската литература", на стихосбирки "В България", "Страхът от самотата на щурците", "Любовен дует", "Нежността на утрото" и на 3 стихосбирки в Италия. У Надежда Бонева липсва писателската грандомания, липсва превзетост. В това се убедиха всички онези, които станаха част от творческата среща, посветена на поетесата от Пловдивското литературно студио "Младост". Арт-събитието беше открито от Йордан Кожухаров и Елена Славкова от литературен клуб "Орфей", след което присъстващите бяха поведени в едно романтично пътешествие в 3 цикъла с стиховете на Надежда Бонева: "Пътуване към себе си", "Без страх от самотата на щурците", "С нежността на утрото" и "Пътуване с гняв и любов към другите". Стиховете на талантливата поетеса породиха вълнение у присъстващите на творческата вечер. Вълнение, породено от женското себеотдаване на авторката, от съпреживяването й с околния свят, от естетиката и интелигентността на словото й. Предлагаме ви откъс от творческата среща. Тя въздишка на земята, песен звучна на гората. Тя в утрото е слънце, шепот на кълнящо слънце. Тя на път към теб и мен. В стих бушуваш,
откровен. Тя самата е надежда и във всеки се оглежда. Влиза с нежност в душите, с полета си към звездите, остър меч, звънтяща струна, блян е от сонната луна. С облаците се бунтува, святър в нощите пътува, стреля с думите в целта за доброто на света. С обич мостови строи, за да светят две следи от апостола до днес поруганата ни чест. Клетка с времето умира, с гняв възкръсва и не спира да отправи своя зов за България с любов. За България с любов. На Надя. Надя Бонева е била университетски преподавател, преводач от италиански. Автор е на 5 стихосбирки, 2 от които са издадени в Италия, и на един роман. Едно лято в Париж. Освен това, тя е написала и дисертационен труд, който е озаглавен Константин Величко и италианската литература. Уважаеми дами и господа, започва поетичният спектакъл "Нежността на утрото", част първа, водещ Елена Славкова. Добър вечер, драги приятели. Литературен клуб Орфей при Народно читалище Свети преподобни Паисий Хилендарски се стреми да създаде традиция за съвместна дейност със студио "Младост", град Пловдив. Поредната ни обща изява ви каним да направите с нас едно незабравимо пътуване с творчеството на Надежда Бонева чрез нейната нова стихосбирка "Нежността на утрото". Няма да чуете крънки слова, академични и критични изрази, големи похвали за изразни средства и метафори. Този път ще оставим поетесата и нейните стихове да говорят сами за себе си. Не напразно поканихме всички на романтично пътуване, защото така звучат заглавията на трите цикъла от стихосбирката на поетесата. Първи цикъл – пътуване към себе си без страх от самотата на щурците. Втори цикъл – авторката пътува към теб с нежността на утрото. Трети цикъл – отново ще пътуваме с нея, но този път с гняв и любов към другите. Любопитно, нали? Тези заглавия пораждат толкова романтични емоции и интерес, че заедно с прекрасните стихове, които ще чуем, ще искаме да узнаем много неща за човека Надя, за писателката, за поетесата. Затова ще проведем с нея едно кратко интервю. Едно малко изворче от Радомирския край, тръгнало отдавна, пресичало стърнища, прорязало полета, не спирало да събира романтичните капки роса, поглъщало дъждове и порои и станало буен поток, гърмящ водопад или тиха река, прорясвала цяла България с една огромна надежда и вяра, че ще напои своя народ с доброта, светлина и купнеш за полет. И ето първият ми въпрос към Надя. Откъде извираш ти, Надя? Кой ти даде първите поетични глътки? Разкажи за своето семейство, детство, младост и до днес. Вероятно, този поетичен дар дължа на моята баба, която нямаше образование, защото е била сирач отгледано от роднини. Но тя знаеше много приказки, много песни и ги разказваше, предаваше ги на нас децата всяка вечер на пейката на улицата. Всъщност от нея идват и много други неща.
Тя беше много нравствена личност. Нейното чувство за отговорност, нейният морал будеше възхищение не само нас, децата, но и другите. Така я помня дълго време хората, които не само не бяха съседи. Всъщност всичко това, което тя притежаваше, го предаде на баща ми и на мен. И аз не бих искала да разказвам за баща ми, пред когото се прекланям и за когото съм писала и в романа "Едно лято в Париж". Това е бащата на Лора. Всъщност не случайно посветих много страници на моя баща, затова защото той беше за мен всичко, което можеше да притежава една духовна личност, един нравствено извисен човек, който се стремеше да бъде честен, да бъде почтен и да направи и другите около себе си такива, каквито трябваше да бъдат според него. И за това стихотворението, което съм посветила на баща ми в първия цикъл "Пътуване към себе си без такъв за самодата и мечтаците", е озаглавено на баща ми. Няма друго заглавие, но е на баща ми. По този начин аз искам колко години вече след смъртта да му кажа и вероятно ще го чуя колко много съм го обичала и колко много продължавам да го обичам. Затова, защото на него дължа този живот, който има, който съм изживяла и продължавам да изживявам. На баща ми. С очи в зелената безкрайност на дърветата, държеше в шепите си слънцето и мириса на житните поля. Повярвал вероятно, че може да се удължи деня, преди да дойде вечерта. Понесла болката във времето му вратимо от недостижимото. Назад се връщам, за да поема дъх и твоя пример да открия следващата стъпка по пътя, който беше твой, а днес е мой. С дървета, родени от ръцете ни, без помисъл за смърт, защото няма смърт, ако с сърцето мериш мига и красотата в него. И дългият път на любовта към живите, към мъртвите и Бога. И вместо да говоря за майка ми, която може да откриете в образа на майката на Лора в романа, бих искал да прочета стихотворението "Прошка", което е посветено на майка ми. Дойдох да ти поискам, Прошка, че ме нямаше и не идвах да поговоря с тебе, както ти говореше със сина над гроба му. Сълзите ми отнесе вятърът, който бе посял здраве, целуляк и лалета, докато ме нямаше. Пък и ти не искаше да плачем, защото плаче този, който иска милост, когато е на колена. Тихо ни говореше с очи обърнати към Бога, от който бе научила, че дърветата и хората, ако са истински, умират прави. Дойдох да ти поискам, Прошка, че вместо мен на теб цветя и птици и блага вест е носил теб. Всъщност на родителите дължат много, не само любов. Те възпитаха у мен това, което аз след това се опитвах да възпитам у моите ученици най-напред и у моите студенти. По-късно, когато бях преподавател по антична и западноевропейска литература в Шумен. Дано да съм успял да продължа техния. Няма как да не си успял, щом с тези прекрасни стихотворения успяваш да развълнуваш днес всички нас. Вторият ми въпрос е следния. Надя, от самата те разбрах, че много обичаш да пътуваш не само в България, но и в чужбина. Явно личните контакти с хората ти обогатяват душевно, което изразяваш в своето творчество. Можеш ли с по едно изречение
кратко, да ни кажеш нещо от различните страни, които си посетила. Кое е най-хубавото, което се запазила в сърцето си от всяка страна? Ще ми бъде трудно с едно изречение. Всъщност, първото ми излизане от България в чужбина беше през 1989 година, когато, знаете, беше много трудно да се излиза, но аз имах възможност да специализирам в Италия. Най-напред в Милано и Торино, а след това в Рим. Така че най-напред се запознах с Италия, която беше за мен мит и дълго време беше мит. Всъщност успях да видя градове, които искам всеки да види. Рим, Венеция, Флоренция, Сиена. Но мен ме порази, може би най-много, Асизи. Едно малко градче. Стори ми се, като видях, като някакво птиче гнездо. Особено катедралата Сан Франческо, това са две катедрали, които са една върху друга. С стенописи, които са от епохата на Средновековието. Най-вече поразяват стенописите на Джото, един художник, който като Данте Алигиери стои на границата между Средновековието и Ренесанса. Един град, който беше ослепителен с розовия и белия цвят. Така съм го запомнила и така съм го виждала винаги, когато съм отивала в този град. А аз, да си призная, ходих много често в Асизи, защото го обичам. И за да разберете, че наистина е така, ще ви прочита това стихотворение, което е включено в Страхът от самотата на турците, първата ми стихотворка. Изглежда съм небето над Асизи. Пожелавам да всички, да и на вас, да имате тази възможност да видите това мъничко градче, което се намира в Умбрия, близо до Перуча. Изглежда съм небето над Асизи. Изглежда съм градът, огрян от слънце, в розово и бяло. Сън е мигът, в който времето е спряло, а аз разлиствам вековете на улици и катедрали, на стенописи и икони. Сърцете си загребвам земя, небе, звезди и слънце, усмивки лъчезарни на светци, мадони, ангели. Загребвам мигове светкавици в базиликата Сан Франческо, които в бездната на времето пронизват като молния сърцето. Това е болката от допира на тленото снеде. Това е Асизи. И катедралата Сан Франческо. Имах възможност след това да видя Калифорния. Всъщност един щат, който за мнозина от нас е раят на земята. Това беше 1989 година, имах възможност да бъда там 6 години, така че до голяма степен да видя как стоят нещата с рая на земята. Наистина ли е рай или измислен рай? И вместо да говоря повече за Калифорния, аз избрах едно стихотворение, заглавено Лос-Анджелес. Всъщност с Лос-Анджелес се свързва Калифорния. Без разписание и цел сама, с посока детството, по улици, които никога не спят и не познават тишината, вървях пеша. Из шепите си лея рухнал дъжд от слънчеви капчуци. На този град клокочеш от тълпи, не бързо, напук на бързите коли. И като дете замерям слънцето със смях и птици, донесени от южни ветрове в ръцете ми. Не бързо. Като дете отмервам времето. Не давам пукната пара за Холивуд и времето, което е пари, и за парите, които ми отнема време.
Там всичко е пари, за съжаление. Дори и любовта се измерва с пари. Има възможност да бъда и в Париж и ще ви прочета стихотворението. Всъщност, ако някой от вас са чели и има възможност да прочитат роман "Едно лято в Париж", ще почувстват любовта ви към този град, който е една истинска вселена. С тази неповторима атмосфера, която може да има само градът на импресионистите, градът на Клод Моне, на Дега, градът на Юго и много. Всъщност това е градът и на Цветан Тодоров, нашият философ, един от митовете, съвременните митове, български митове, които всъщност той е един от малкото, който не се срамува, когато го интервюират, да каже, че е българин и да подчертае, че е българин. Макар че повече от по-голяма част от живота му е минал в Париж, бил е преподавател в Сорбоната, автор е на много книги, с които не само Цветан Тодоров, но и България става известна. Мисля, че има преведени от него книги, така че бихте могли да попитате в библиотеката какво има и да прочетете. Малко трудно за това, защото той е философ. Така, Париж. Като в картина на Моне, мигът е светлина и къс небе. Зелен, спокойните води на север. Мигът е слънчев дъжд, излят над Лувъра, Перлашес, Осет, Монмартър. Мигът е вечност, без помисъл за край, за вчера и за утре. Мигът е днес, сега, без помисъл за смърт и за омраза, която се превръща в смърт. Мигът е вечност в Париж. Париж е вечност от любов, която взема и раздава с щедрата ръка на Бог. Всъщност била съм в Белгия, освен това, била съм в Унгария. Имах възможност и преди 1989 година, без да съм служител на знаете на кои органи, защото моята специалност беше такава, че ми даваше възможност да излизам навън. Например, първият път бях на специализация, за да напиша дисертацията си за Владимир в италианската литература, а втория път правих изследване на съвременната италианска поезия. Трябваше ми по-дълбоко да навлезе в поезията на поети като Куазимо, Долгарети, Марио Луци от този род. Всъщност аз бях в библиотеките по-късно вече, не по време на специализацията, а след това имах възможност да видя Италия такава, каквато е по-късно. Това е. Малко стане по-пространно, съжалявам. Изведнъж. Аз също прочетох "Едно лято в Париж и трябва да ви кажа, че възхитена съм от този роман и най-вече едва ли ще мога да отида. Но се докоснах до всички тези преживявания, които Надежда Бонева е преживяла. И някак си ми стана топло, аз по същия начин заобичах всичко това, което тя показва в този роман от Париж. Последният ми въпрос към тебе, Надя, е: коя страна мечтаеш още да посетиш? И кой връх от поезията искаш да изкачиш? Искам да видя Испания. Много. Просто винаги отлагам това пътуване, кой знае защо. Искам да видя Барселона. Архитектурата на Гауди, за която съм чела много, и Андалузия. Затова, защото съм чела, че Андалузия е някаква смесица, великолепна сплав от арабска и европейска култура. Искам да видя. И да видя два острова, гръцки острова, Родос и Санторини. Санторини, даже за този остров пиша в романа "Едно лято в Париж", това защото се смята, че в Санторини е на лице една цивилизация, която предхожда хритската цивилизация, много по-древна цивилизация. Всъщност се е запазено, успяла да се навърне, защото това е било засипано от вулкан, който е изригнал. И сега макат пясъка и
25-30 години беше открита тази цивилизация на години. А казват, че той е останал просто кътнат, почти действен този остров с бита с живота на гръците. Недокоснати от модерния свят, нашия свят. Още от творческата среща с Надежда Бонева очаквайте следващата неделя отново в Арт Нюанси от 11 часа. В поезията искам да остана верна на себе си, да бъда това, което съм. Аз не мога да бъда нито Унгарете, нито Квазимодор, не мога да бъда нито Лорка, но да бъда това, което съм. С това, което се харесва на моите близки, на моите приятели и в което аз раздавам сърцето си. Има много върхове, те са непосилни за това.